Здравейте, добродошли! Отново сте с нас в нашето второ шоу «Вдъхновени разговори». Вие сте тук с Лидия и Михаела, доброволките от Македония. И отново имаме интересни теми за вас и интересни гости. С нас в студиото е нашият първ гост Евгений, който е работил в Африка като доброволец по програмата на Еразъм Плюс. Ние имахме възможност да се срещаме и да поговорим малко повече с него. Здравейте, Евгений! Здравейте, момиче! Можете ли да се представите с няколко думи на нашите зрители? Казвам се Евгений, на 27 години съм, роден и израснал в Сливен. По професия съм готвач, по душа съм пътешественик, обичам да обикалям. Занимавам се с екстремни спортове. В момента точно карам лонгборд. Това ми е новата ми страст. Може ли да те опитам как разбра за този проект и как реши да заминеш в Африка? Да замина в Африка, моите приятели могат да го потвърдят. С години говорих, искам да ходя в Африка, Аз ще отида в Африка, беше ми като мечта. И историята е малко странна, и така съдбата се намеси. Бях на работа в Бургас в един ресторант, в което шефовете ме прецакаха с заплатата, нормално е за България. И реших да напусна, събрах си багажа, пребрах се в Сливен и бях на лятна случка на фестивала се качих, като доброволец да готвя в кухнята. Там се видях с един стар приятел от Сливен, той също беше доброволец, в който на втория ден от фестивала звънна телефона и му казаха за проекта, една организация, с която той беше работил в София. Но той си имаше свой собствен проект, който вървеше в този момент, затова не можеше да отиде и аз така малко на майтап ще отида. И в понеделника ходих на интервю и един месец по-късно заминах за Африка. Каква подготовка ти трябваше за тази проект? Ами, аз много бързо си стягам багажа винаги, така че подготовката ми беше точно един час, нали, за багажа става въпрос. Но иначе, като цяло в Уганда, трябваше да имам вакцинации, което ходихме в София. Там ни казаха, че трябва да се сложат 6 ваксини, коременти, хепатити и там много други, жълта треска, което аз и другото момче, което беше всъщност доброволеца, решихме, че трябва да потърсим всъщност каква е истината. И се оказа, че само една ваксина е задължителна, жълтата треска, която има около 2 седмици инкубационен период, струва около 130 лева, мисля. И доказаха, че всъщност тя важи за цял живот тази ваксина, така че сега вакциниран съм, мога да ходя навсякъде, където се изисква жълтата треска. И виза, при което организацията всъщност, която ме посрещаше, не беше много уредила нещата с визите и си взехме туристически визи, които бяха за 3 месеца, което се оказа, че после може да се кандидатства онлайн за 6 месечна виза, малко объркане, недовършена работа. По-трудно стават работите с визата. Да, по-трудно стават нещата с визата. Но иначе, ако решите да сте туристи, слагате си вакцинацията, 2 седмици по-късно, заминавате на летището, също 50 долара ви дават туристическа виза. Так. Разкажи ни нещо повече за проекта и каква ти беше инициативата? Ами, ние бяхме експеримент като цяло. Той проектът беше 2 години и половина, при което африканските организации пращаха тук доброволци в България за 6-месечен период, като имаха 3 тура по 6 месеца тук. Ние заминахме там като експеримент, организацията е млада и просто трябваше да им помагаме по някакъв начин с документация, да им помагаме да им изградим някаква връзка. Като цяло те се занимават с неформално обучение, те са танцова организация, неформално обучение на лица. Там ние като пристигнахме, всъщност те ни дадоха едно училище, в което да преподаваме. Аз се избрах да преподавам екология и околна среда, като взех един учебник мой от 4-ти клас по роден край и приведах го на английски и го преподавах като уроци на лицата. Това беше първото училище, то е People Concerned Children Project, се нарича. Той е в задния двор на една къща, всъщност на директора на училището. Като 4 класа са от 1 до 4, децата са на различна възраст, тъй като там не всеки започва училище на 7, както тук. От
училището е безплатно за децата от квартала, тъй като само да обясня, че там училищата са, държавните училища са пълни с по 300-400 деца в клас, което е почти невъзможно. Пръчката не ги играе. Общо взето хората избягват да се пращат децата на такива училища, защото нищо не се научава. Повечето училища са частни, като се плаща около, да кажем, български лева, около 100 лева, но хората не могат да се позволят. И затова има такива различни програми и проекти, всъщност, които в различните квартали в гетата дават възможност на такива деца да се обучават, които нямат пари. Ще ни разкажеш ли нещо повече за организацията, при която си бил доброволец и за тяхната работа? Организацията, при която бях доброволец, се казва Soul Expressions. Тя е танцова организация, като казах, занимава се с неформално обучение. Историята е, че е било всъщност друга испанска организация, прави едно неформално училище в един заден двор отново. И там 10 години набират субсидии по проекти различни и събират децата от квартала през уикендите различни. Игри им създават, танци, песни, този начин. И в момента, в който проекта приключва, един от учителите, всъщност той е 10 години, той е израснал в този център и след това става учител там и решава да продължи. И взема децата, които, нали, най-кадърните деца от това училище, ги взема и всъщност заедно организират, нали, това Soul Expression, което всъщност е много младо и те са деца, те са на по 19-20 години основателите на организацията и има доста проблеми като цяло с документите, тъй като в Европа документацията по Еразъма е доста объркваща за тях, тъй като законите са съвсем други. И нашата работа беше да им създадем връзки и така се и случи, защото те назаведаха в това училище, при което децата, всъщност самите деца надръпнаха елати тук в този център. Това ще се създава в другия център, в третия и така нататък. Самите деца ни показаха къде трябва да отидем и така направихме още три центъра, в които по един или друг начин преподавахме. Да. Хареса ли ти Африка? Какви са хората там, храната, климата, културата? Ами, първото, което ми направи впечатление е климата като цяло. Значи аз бях в Кампала, това е столицата на Уганда, тя се намира точно на екватора, на брега на езерото Виктория. Езерото Виктория е най-голямото езеро в Африка. Това, което ми направи впечатление първо, беше слънцето, тъй като 7.10 изгрява, 7.10 залязва. Това е, нали, като климат. Другото, имат два сезона, сух и влажен, като те са, значи има един малък сух, един малък влажен, после един голям сух, един голям влажен. Като ние хванахме краткия влажен период. Топло е, но не е както си представяме, нали, по пустини и тем подобни. Минимална температура 15 градуса, максимална 35 градуса, което е перфектно време. Нали, и земеделието им върви цяла година и така нататък. Културата там, много култури, като цяло те са една държава на 70 години няма. Те са едни племена, всъщност, при което англичаните колонизират и след приключване на робството те се изтеглят и начертават едни граници, които обединяват едни племена, които никога не са били държава всъщност. Те са 57, това означава 57 различни култури, 57 различни езика, което ги всъщност обединява. Всичко е различно. Обвинява ги това, че англичаните са решили, че те ще бъдат една държава. Като националния език е английския, но не всеки знае, тъй като не всеки ходи на училище. Значи много ти хареса Африка. Да, всеки започва да говори английски в училище, това е. Би ли се върнал да живееш в Африка? Бих се върнал, не знам дали ще успея да живея там, но бих се върнал за доста време, но не мисля, че да живея. Аз съм малко номад, си падам и просто 6 месеца, една година и после ще ме омръзим. Доволно. Да. Ние тук имаме някои снимки. Ще може ли да ни обясниш нещо повече за тази снимки и видеоклипове? Ами да, като цяло, нали, тези снимки първите, които съм видал, това са от
една... Първият ми workshop, всъщност, който правих с децата, тук организирах едни игри, да се запознаем, тъй като аз съм нов човек. И тези... Това са, нали, първият ми workshop, това е в Сусоя Dance School, едно от училищата, в което преподавахме. Там е на пансион, като цяло децата живеят. Те са много популярни, защото има танцови шоу. Шоута ходят в Китай, в Германия. Децата са много, много кадърни. Имаме няколко видео от тяхните, от тяхното шоу. Другите снимки, които са, помагах за правенето на един графити фест, стрит арт фестивал се нарича. Беше първото издание, в момента дори тече второто издание на този фестивал. Имаше хора от целия свят, от Канада, от Германия, от Англия, все известни графитари, така наречени. Другите снимки, които мога да покажа, са от един проект, който стартирах мой личностен с децата от People Concerned Children Project, като аз започнах така размяна на писма между учениците, които преподавах. Имам един приятел, който преподава тук в Сливен, в 9-то училище, и с него започнахме така направихме, че да се разменят подаръци, нали? Хем децата от Африка да видят каква е обстановката в Европа, хем пък децата от България да се практикуват английския и да се запознаят с нови хора, при което проблема с този проект беше плащането на пращането на всъщност на писмата, защото струва около $50 изпращането на писмата. За едно писмо или за всичките писма? За всичките писма, да, за един колет, но минималната сума е $50. Което се бави много време и тем подобни. Затова имаше тренинги и хората отиваха в България и се връщаха и от България идваха, при което използвах всъщност тях, за да пращам писмата. Нали, като се прибрах, донесах пак писма, които раздадох на учениците. Въпросът е, че в момента няма как да пратим обратно писма в Африка, което е малко кофти. Исках да го направя, нали, онлайн, да се разменят имейли, но това пък не ми стигна времето, нали, тези 6 месеца не ми стигнаха да обуча децата всъщност да пишат имейли. Да, как да пишат мейл, да. Как да користят интернет. Другото, което е, тук имам още видеа от третия център всъщност, в който преподавах и снимки. Това е Hope Center. Те са пак в същия квартал. Общо взето децата са същите, но събират всичките деца от квартала. Значи случват се около 150 деца наведнъж да се съберат в този център. Тук организирахме с Влади, колегата ми, организирахме игри. Също по моя инициатива събрахме пари, които бяха отпуснати, естествено, по Еразъм. За личностни проекти събрахме пари, купихме храна. Аз като готвач сготвих с едната от нашата организация. Да, тук имаме снимки, да, имаме снимки как приготвяте храната. Да, с едни големи казани как приготвяме храна на... Това е храна за всичките деца. За децата в центъра. Другото мога, нали, атмосферата, улицата тук, къде снимал съм пред вкъщи, какво се е случило. Нали, езерото Виктория, точно ние живеехме на 10 минути от езерото Виктория. Постоянно бяхме там, возихме се на лодки, обикаляхме. И тук имаме едни видеа от така наречените им school competitions. Правят едни състезания всъщност между училищата на различни възрасти в няколко категории. Драма, поезия, танци, песни, костюми. Като учениците, дали са учениците, всъщност това го правят и до студенти. На възрастови групи са разделени. И е много интересно. Тези видеа всъщност са от репетицията на децата. Много интересно да видите типичните им танци, поезия, драма. Като
дори хорих на студентско и там е примерно цял ден, те са 200 човека, които излизат на състезание. Имаше хора, които припадаха от такова напрежение, защото едно след друго, едно след друго. Костюми, песни, танци и там... Самите им танци са много енергични, много енергия изискват. Имаше хора, които ги изнасяха направо с столови и с такова, припадах на сцената. Беше просто уникално нещо. Е това. Тук имаме някои видеа. Да, едните от тези видеа са точно. И имам едно видео на всъщност на този Hold Center, което правят също шоу програма, така танци и песни. Едната от песниците там съм снимал, имам и другия, нали, от Соеденско, тяхните песни и танци. Ами научи ли да играш на нивните танци? Ами да, научих. Те са много доста интересни и влизат така от малки, така, тъй като джембетата са им на тях инструмент, който те са закърмени с това, нали, така са си комуникирали между тях си. Значи джембето е 70 см, детето е 60 и то вече свири на него, което е уникално просто и то свири на световно ниво, може да се каже. Еразъм плюс програм беше първият програм в Африка. Така? Да, ние сме първите по Еразъм плюс, които ходят в Африка. Като цяло бяхме експеримент. И ти си имал късмет. Ами да, имах късмет, да. Да, така е. Освен в Африка, къде друга да си бил? Ами аз, както казах, съм номад и доста съм обикалял. Тук в България съм живял почти във всички големи градове. Варна, Бургас, София, Пловдив. Отделно съм Стопаджия, в Търново много съм ходил, в Шумен, може да се каже почти навсякъде, да, иначе по чужбина съм, да, в Гърция съм живял една година, сега след Африка бях в Пловдив, поживях малко, после от Пловдив заминах за Дания, там поработих малко и, нали, последното, което е, от Дания се прибрах до България на стоп, общо взето обиколих Германия, Чехия, Словакия, Румъния, да, голяма обиколка, около 5 дни ми от нея, разгледах по-големите градове, нали, Хамбург, Берлин, Прага, Братислава, нали, така туристическата. Бав. Това беше всичкото от Гена за днес и неговия проект в Африка. Благодарим ви, Гена, що бяхте гост в нашето шоу. Благодаря ви аз. Надявам се, че ще ви видим пак в нашето студио с нови теми, по-интересни теми за нашите зрители. Да, разбира се. Поканете с удоволствие, ще да дадем отново. Благодаря ви. Вие сте отново с нас в нашето шоу и нашите нови гости Денислав и Велиян. Здравейте! Добре дошли! Добре дошли в нашето шоу Inspiral Talks, вдъхновени разговори. Искам да ви опитам, можете ли да се представите себе си с няколко думи? Ами, като цяло, за да представя себе си, аз се казвам Денислав Дойчев, на 18 години съм, тук от град Сливен и уча в физиковата гимназия. И също се занимавам с театър и кинематография. И може би общо взето това е най-важното, което мога да кажа аз лично за себе си. Аз съм Велиян Великов, също ученик в езиковата гимназия тук в Сливен, също родом от Сливен и се занимавам с театър и с музика.
Да ви опитам нещо. Откъде дойде желанието ви да се запишете в профилираната гимназия с препродаване на западни езици? Ами, в моя случай, като цяло, една от основните причини беше интереса ми към профила ми, всъщност, немски език. И оттам самото ми желание да вляза в тази гимназия, за което много се радвам, защото там се запознах с много нови хора и всъщност започнах с този интерес към театъра и към киното и всичко. Аз съм почти същия случай като приятеля ми тук. Развивам интереси към езиците като цяло и факта, че тази гимназия ми предоставя шанса да науча нов език, беше първото нещо, което ме накара всъщност и да изявя желание към тази гимназия. Какво планирате да направите след завършаването на гимназията? Върху какво искате да се съсредоточите? Като цяло, след завършването на гимназията на мен плановете ми са насочени към чужбина и в частност Холандия, където смятам да следвам. Но в момента нямам конкретна специалност, която да съм решил, че ще следвам. Имам няколко избора, сред които са също бизнес и актьорско майсторство и туризъм, но на тази фаза нямам конкретно решение като цяло. Аз също развивам интерес към чужбина и искам да запиша някаква специалност, която ще по един или друг начин осигури моето бъдеще, но ако имам шанса да се развия в някоя друга сфера, като музиката или театъра, с удоволствие бих се насочил и натам. Каква е вашата връзка с театъра и дали е това нещо моментално в живота си най-важно? Аз лично смятам, че театъра наистина е една много важна част от живота на хората, тъй като това е едно много интересно изкуство, което предоставя един цялостен продукт, който хората биха могли да харесат, защото история дали ще може да се свържи с нещо от живота им и е интересно. И да. И аз съм напълно съгласен с него и като цяло и на двама ни самата връзка с театър започна много случайно. И аз и Велиян просто решихме да се пробваме един вид и да видим дали имаме някакъв талант за игра. И всъщност оттам потръгна и съм напълно съгласен с него, че театъра е много важна роля в човешкия живот. И е много важно да се разкрият тези културни аспекти и особено към историческа гледна точка. Неща, които средностатистическия българин не им обръща внимание до такава степен. И... Да, един наистина интересен начин да се погледне на живота. Малко по-цветущ. Мислите ли вие, като млади хора, че тук в България може да се намери работа като актьор? Да, аз лично смятам. Може би не е най-добрата опция, която може да е предоставена. Но смятам, че последни години театъра и киното изцяло започва наистина едно развитие. Дали ще чрез заимстване малко на киното, нали, гледане на чуждите страни, взаимстване от там, или чисто и просто креативността на хората, според мен, започва малко по малко да се развива в нещо по-добро. И аз съм напълно съгласен с него, само че според мен намирането на работа като актьор, и то добре платена поне в България, е малко трудно, просто поради настоящата ситуация. Самото общество е нагласено по такъв начин, но наистина в днешни дни започва да се развива това желание на хората да стават актьори, да се интересуват с театър, кино и като цяло култура. Мислите ли дека младите хора тук в България, в Сливен, имат желание да посещат кино, театрални представения, културни събития изобщо? Има желание да се посещават, макар че не толкова висока е посещаемостта на театрите, колкото кина и други културни събития. Въпреки че има сред младите хора, което не е наистина на толкова високо ниво, на което може би трябвало да бъде, но все пак е според мен добре, че все повече и повече млади хора започват да ходят на такива събития, да се интересуват от такива неща. Да, смятам, че интереса наистина последно време малко или много започва да нараства. Има ли доволно такива събития тук в Сливен за млади хора? Рядко. Рядко, но ги има. Последно време всъщност започват наистина малко повече да има такива събития, но за момента не е толкова силно. А каква е посещаността на тази събития тук в Сливен?
Ами, в зависимост от самото събитие и от сезона, но понеже има определени събития, които, например, фестивала, който беше наскоро, фестивала на Сотиево и Води, който беше с изключително висока посещаемост, докато има и други, в частност, представления театрални, които нямат толкова висок процент на хора, които ги посещават, но все пак е значително. Аз ви желая много късмет в тази професия, да си намерите работа като актьори и да ви виждаме тук в следен път в нашата студия како успешни актьори в България. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Благодаря. Говорейки за театъра, трябва да отбележим, че наскоро се честваше 100 годишнина от създаването на Сливенския професионален театър Стефан Киров и на гости тук в Сливен бяха едни от най-известните световни актьори и за вас подготвихме няколко снимки. Сега можем да видим снимките. Това беше всичкото от нас за днес в нашето шоу Inspire Talks, вдъхновени разговори. Гледаме се следващия петък в всичкото време. Довиждане!